Ето тук има едни пацки такива. Всичко се чеше, се къпе. Тук някой спът. Но той е по средата разперени истински ли? Не бе. Това си е рисувано. А той тук пичага какъв ни е загледал. Гледай го бе. Ела тук. Боже. Иди си пака Виж го тук. как си размахва. Какво си размахва? Крилата. Боже, какви са яки. Особено ето тук пачо. Ай, он някак избега от водата. Паток. Паток гасок. Тук какви са налягали тук на седянка, на лежанка. Това за май. Тук Доника. Че свършва филмчето, може само до 1 минута може да пъти. А той как гледа любопитно през цялото време? Ей, ела да ни извеш апаратчето.